Така, камерата работи, ние се намираме на пилоните, които са преобразени вече като The Voice Open Dance Stage. Разбира се, защото тук се намират най-добрите хореографи. До мен вече е Гош, познавате го от The Center. Гош, как е? Здрасти, бомба съм. На мен е супер готино. Искам наистина да споделя с всички, че ми е супер готино, че имам възможност да направя аз нещо, да направят моите хореографии и да го направим съвместно с една голяма част от хората, които работят не само в нашия бранш в България. Това е за мен е шанс и за мен е супер приятно изживяване. Здравейте на всички! Здравейте, какво правите? Танцуйте! Само танцуйте! Защото само с танца живота върви много по-красива, много по-катисива. Не искам, така всеки път. А на мен друго ми е интересно, ти понеже по цял ден танцуваш в залата, имаш уроци, нали, преподаваш уроци. Отходиш ли на дискотека някъде и допълнително за да танцуваш? По принцип не ходи на дискотека. Не ходиш? Не. Просто не. Ти е писнало вече. Да. Не ходи. Ходи на ресторан, така леко. Така. Как се забавляваш тук в България? Харесва ли ти? Много се забавлява с семейството. Аз имам семейството, което е тук някъде. Да. И ние така петимата много купон винаги. Много купон. Да. Браво. А ти колко време си в България? 9 години вече. 9 години. И мислиш ли да оставаш още да живееш? Тук съм. Тук е живота, тук е купона. Да. Моето семейство е друго. Майка ми, те съм в Майами, живея в Щатите. Сестра ми, всички. Обаче и моето семейство е тук в България. Тук по пилатес, която се оказа, че всъщност преподава и зумба, този така емблематичен танц. Виждате колко цветно са облечени. Здравей, Галя! Здрасти! Какво става? Разкажи ми сега как мина денят и какви уроци сте преподавали. Сутринта се събудих и за първ път от една седмица видях слънце и разбрах, че днес ще е страхотен ден за зумба. И вече имахме един урок зумба тук и беше много весело. Събраха се хора, всички ни гледаха, снимаха, а зумбата има такъв ефект върху хората, че то те кара веднага да се включиш и да потанцуваш. Show me a little bit from this dance, Zumba. I want to teach, to learn this dance. Zumba is working out. It's a fitness program with a little bit of dancing. It has bachata, reggaeton, salsa, merengue, hip hop, reggaeton, disco, rock and roll, every kind of rhythm. And a little bit is the same steps that you do in salsa, but with a little bit of fitness. For example, you do like boom boom, and you feel the rhythm. Mexico. This kind of style it is, the zumba. Костюмите са такива цветни, за да създават настроение, предполагам. Цялата зумба е такава. Идеята на зумба е да е шарено, весело, да е достъпно за всички. Всички, които харесват да танцуват и да се движат, да могат да потанцуват. И шареното създава много настроение. Двата Dance Fiesta продължават с пълна скорост. Намираме се, разбира се, на най-готиното място на
на Фанта Денс Фиеста, където настроението е на 6, всичко е на макс. Аз се чувствам още по-готино, когато виждам много хора танцуват правилно, а не като мен е един музикален и танцувален инвалид. Какво да се направи, аз не мога да танцувам толкова добре. Сметка това е моята колежка, която е бивша танцорка и нещо ясна водеща, тя танцува уникално. Това е стилът на пеперудата. Уникално е, уникално е. Има и друг стил, който е подплатен от така малко алкохолец. Пияната водилка, както каза нашия оператор. Кой си ти? Ами аз се казвам Камен, най-добрия в добрия текстън. Кво можеш да танцуваш? Ами всички музики. Браво, браво, много добре се справиш. Благодаря, сега ли за първи път танцуваш? Горе-долу, два месеца не знам, почивка и днес като първи път. Днес да се научиш да танцуваш, така? Ами, да ви той се разпиши сърцето си да танцува, танцуващо сърце. Господине, здравейте! Вие сте гордост тук за танцьорите! Браво! Благодаря! Вижте колко пълна с младежи, вие сте малко по-възрастен, обаче пак танцувате! Значи, какво е танците? Гангстер! Танците са здраве и дълголетие! Да! Танцувайте, за да сте вечно млади и здрави! Абсолютно! Чакайте! Вие какъв стил танци обичате да танцувате? Вижте какво, аз съм се занимавал с джаз балет, с степ, с състезателни танци, с рок. Хайде да ми покажете малко джаз балет! Да! Хайде, покажете ми малко! Дайте, аз ще ви хвана по-удобно! Хайде! Ей, това е! Учете се от господина! Represent David Cola, Mounir, en direct de la France. Yeah, from France. Vagabond Crew. I'm a b-boy, but I like every style. Yeah. Dance is still dance. It's just evolution about the music and about the feeling you have when you dance. It's good for everybody to take every class, every style, you know, to learn every style, to put this in your own personality, in your own style. Even us, we came to teach, to judge, but we're gonna take some class too, some salsa class too. Точно на The Voice Open Stage, в смисъл най-яката сцена тук на фестивала отвънка, времето е перфектно. Да. На тази сцена днес са минали много изпълнители и то от добрите български, говоря за танцови изпълнители, нали, хип-хоп, бибоинг изпълнители, сауса изпълнители, зумба изпълнители. В смисъл всеки един от тях прави перформанси и показва, нали, какво представлява неговият танц и съответно, нали, отбрани хора правят кратки въркшопи, които са отворени за всички. Първата стъпка
Групата, с която искам всички да запомни, започваме една от най-сложните стъпки в бибойния. В смисъл почти е непостижима за правене. Заставате така, нека ви е тук отпред, направете си малко повече място. Ето има и малко част си чудесно. Така. Заставате ето така. Гледате изключително лошо. И правите. И! И! Това е така наречения бибой стенс. Започваме с 10 крат напред. Страни. Ляв. 10. Ляв. 10. Ляв. Сега това, което искам да направите е да изиграем 4 пъти едната, след това 4 пъти другата без да спираме. Което означава следното нещо. Показвам. Играем. Раз, два, три, четири. И тук. Едно, две, три, четири. Окей? Okay. С другото, Сантра къде е? Защо не е? Сантра ли? Да. Сантра е тук как? Не танцува Сантра или? Сантра танцува, ама тя се крие и танцува тайничко, разбираш. Не, всъщност, ние освен цялата луница с Сантра скоро си снимахме и втория епизод на предаването. Кой е жертвата? Ще ми кажеш ли? Жертвата е някой, който хората в България не са виждали преди това на живо. Никога? Никога. В смисъл, да, гледали са го само по картинки, по телевизия и така нататък. Ама известен е иначе? Ами, мисля, че по-известен бихме трудно намерили.